еврейским садом. Дуде ядаме мирхамот, гагои никраи менея ילדים הנמלטים ונבים ברחמים. Беше любимо мое занимание да взема от къщи една чергичка, да се кача на черешата и понеже имаше разклонени чантали, между тях слагах въпросното чердже или одялце, сядах там, скривах се между листата, майка ми от балкона почваше да вика, за да се прибера, аз мълчах и стоях с часове. Най-сетне идваха, слизах от къщата, за да ме свалят от дървото, за да мога все пак да се прибера. Точно пред нашите къщи имаше една голема поляна, много озеленена, и ние след училище отивахме там. Стигахме до вечерта да си приказваме. Наред с това имаше и много български деца, които идваха, защото те ни беха приятели. Те беха съседите, които имаха деца на нашите деца. И имаше един по-голям наш съученик, който беше един фантазиор невероятен и беше абсолютно с капацитета да стане писател, защото ни разказваше небивалите, водеше ни по света, водеше ни в Израел, тогава Палестина, и всичко, което той си измисляше, ние го взимахме за чиста монета и живеехме с мечтите да посещаваме далечни страни. Беше една прекрасна обстановка да преживееме детски и леко младежки години. На 1 март 1941 година във Виена министър-председателят Богдан Филов подписа присъединяването на България към Тристранния пакт. Включването на България във войната променя рязко вътрешно-политическата обстановка. Засилва се изпълнителната власт, засилват се мерките против свобода на словото и печата. Ограничават се правата на кореспонденция, сдружавания и събрания. Фактът, че имаше война в Европа, естествено се отрази на всички хора, не само на нас. И то се отрази в наличието на редица неща, които почнаха да изчезват от пазаря, но това беше беда за всички хора, не само за евреите. Но ние в нашата къща имахме радио и оттам научавахме новини как се развиват военните действия. Усещахме много ясно и много остро това, което се случва не само у нас, а особено на евреите в Европа. На 23 януари 1941 година влиза в сила Закона за защита на нацията. Той копира голяма част от германското законодателство по отношение на евреите, които загубят своите граждански и политически права. Забраняват се смесените бракове, отнема се голяма част от еврейските имоти. Предвижда се концентриране на еврейското население в отделни населени места. Ами от момента, в който гласуваха закона, който ни лишаваше от граждански, от човешки, от всякакви права, които ни наложиха да бъдем обезправени по отношение на излизане от къщи, по отношение на отиване в центъра на града, по отношение на това, че имахме надписи в къщата еврейско жилище, магазина, докато още не беха го затворили, пишеше, слагаха едни плакати магазин за евреи, а в магазините, които беха на българи, пишеха, имаше надписи вход за кучета и евреи забранен,
И всичко това, разбира се, разбърка цялата онази романтика, за която говорихме за мирното време, когато бехме деца. На базата на Закона за защита на нацията, през август 1942 година се създава Комисарство по еврейските въпроси, начело с убеден привърженик на хитлеристските възгледи Александър Белев. Опасността за българските евреи надвисва в края на 1942 година, когато Германия започва да оказва натиск върху българското правителство за окончателното решение на еврейския въпрос в рамките на Европа. Баща ми се връщаше винаги загрижен вече от магазина, защото научаваше, че хода на войната е в полза на германците и че това не е изключено да се отрази и много зле за нас. Както и стана. На 12 февруари 1943 година Министерски съвет одобрява спогодба за изселването на 20 000 български евреи в Германия. Правителството дава съгласието си само за евреи от новите земи, мотивирайки се, че те не са български граждани. През март 1943 година са депортирани 11 480 евреи от Тракия, Македония и Пиротско. Един ден баща ми беше някъде отишъл и се върна и каза, че долу в пощенската кутия има някакви съобщения, които той, като се качи в къщи, прочете, които се казваха, бележката беше бележка от Комисарството по еврейските въпроси, помня го текста. Комисарството по еврейските въпроси съобщава, че в срок от 48 часа трябва да напуснете вашия дом и града и ще бъдете изселени във Враца. И имате право да носите само 25 кг багаж. Настъпи голяма хаос в къщата. Трудно 48 часа да прибереме, какво да вземеме, какво да оставиме. Имаше много неща. Майка ми плаче, баща ми се тревожи. Мене ми се стори ужасно да оставя всичко, което ми беше любимо. И това беше също голяма трайна. Отиваш в неизвестното, в нищото. И с багажа, който събрахме, с моята братовчетка от съседната ми къща, която също беше за Враца, слава Богу, се качихме на деня, в който трябваше да ходим на гарата, с багажа на една талига. И кончето такър ни закара на гарата, а родителите ми и всички наши други, като една процесия траурна, стигнаха пеша до гарата. Тръгнахме. Влакът 3 дена се движи по релсите. Отиваш в неизвестното, в нищото. Това поставя началото на масови протести на българите, подкрепени от православната църква, в резултат на което правителството не допуска други депортации на евреи. Археолозите, които правят разкопки и са учени, търсейки следи на живот от преди хилядолетия, са се радвали, когато са намирали една костичка, една метална монетка, един неупотребен глинен съд. И това са били признаци, че на тези места, където са вършени разкопките, е имало живот. Ако в лагерите на смъртта се направят разкопки, няма да се намери никаква следа от живот, защото всички, които са били концлагеристи на тези места, са се превърнали в пепел и не може да се открие никаква следа от естествения начин на живот на хората. Но ние в България имаме една добра съдба, защото, бидейки евреи, не сме станали обект на крематориумите и благодарение на това, което се случи в тази страна, където ние сме родени, израсли и живяхме и продължаваме да живеем, съдбите на евреите е била различна от тези в Европа.